нашата поредица "Твоето свидетелство ще промени живот". И днес тук с нас е една млада, дразновена и смела дама, която някои от вас познават, някои може би не. Това е Сабрина, която тази вечер ще застане и ще свидетелства за нея. Какво направи една личност в нейния живот? Как я трансформира една личност? И как тя до толкова обикна въпросната личност, че умря за себе си и заживя за него, буквално. Днес отиваме по-дълбоко в сърцето на Сабрина, за да разберем какъв е този огън, който гори в нея. Каква е тази любов, искаме да споделиш за нея. И ти даваме думата, всички сме в слух тази вечер и наистина искаме да се докоснем повече до тази личност. Благодаря за поканата. Благодаря за поканата. Това е добре, че го правим, защото повечето хора, които ми следват и знаят какво правя, имат една представа, че Сабрина е такава дръзка, Сабрина е много, нали, тя напада мюсюлманите, тя е, нали, тя е един насилен лош характер, но всъщност не е. И днес няма да си говори нито за исляма, нито за нещата, които Сабрина направи, а просто за нещото, което Исус Христос направи за Сабрина. Така че бих искала да покажа една част, която много хора не знаят или са забравили, тъй като чрез моите видеа давам една светлина, обаче другата сякаш, нали, изчезва, което е лошо. И днес просто искам да прославя Господ Исус Христос. И поздравление също за това, което си стартирала да направиш. Свидетелството на хората е една голяма част от Библията всъщност. В Новия Завет се казва, че ние победихме чрез нашето свидетелство. Така че днеска искаме да вникнем в малко в моето свидетелство и да прославя Господ Исус Христос. Нека започнем оттам. Твоята същност преди да го срещнеш. Каква беше ти? Какъв беше характера ти? Оле, не искаш да знаеш, шегувам се. Колкото да не се гордея с нещата, които съм правила, кой може да се гордее с миналото си? Никой. Всички бяхме отделени от Бога и нямахме никакво знание. Но ако трябва да започна от началото в моите спомени от България, ще започна когато бях дете. Къде съм се родила? Родих се в мюсюлманско семейство, непрактическо семейство. Традиционно мога да кажа, турско потекло. И в това семейство не практикуваха ислям, обаче когато ставаше дума за ритуалите, които бяха за исляма, като Рамазан и така нататък, бяхме доста активни. Нашето общество там беше много активно. Нещата, които правихме като традиции и така нататък. И не ги разбирах като малка, нямах никакво знание като малка. Също така, в моето семейство като малка не съм пораснала в такова прекрасно семейство, нали, както някои хора, пълно с любов и с нежност и с топлина и така нататък. Така че това влияе на едно дете. Не казвам, че аз нямам добри родители, те са добри, те са прекрасни, но все пак семейството не може да бъде перфектно и някои неща са ми повлияли като малка. И правихме доста странни неща. Когато всеки Рамазан, всяка сутрин, моята баба ме събуждаше в 7 часа, отивахме в гробището и напоявахме хората, които са умрели, с вода. И линията трябваше да бъде права, да не отиваме назад, защото някакси давахме им вода, защото те искаха вода, умрелите хора, и това беше една от практиките, които правихме там, където съм се родила. И беше доста странно и аз като малко не съм си задавала никакви въпроси защо го правим. Просто го правих, защото е традиция. Учили са ме, че Аллах е един, трябва да правиш добрини. Ние ги наричаме на турски себаб. И като правиш добрини, Аллах ще те благослови и така нататък. Но винаги започвам от тази част на моето свидетелство. Има и друга част, която не казвам много често, не знам защо. Може би съм го споменала, но много хора не го знаят.
Това е една част от моето свидетелство, исляма, но другата част е, че аз не познавах никаква любов от Божия гледна точка. Не знаех, че Бог много ме обича. Не познавах Господ, не знаех, че Господ може да направи такава голяма жертва за нас. И в продължение на години, когато бях извън България, аз съм пораснала в Гърция, там познах малко от християнството, тъй като хората бяха християни, там православни християни, но все пак виждах църкви, виждах там, където съм пораснала в Гърция. Там пък правихме... Много е странно, защото в България практикувахме т.е. ритуалите на исляма, а в Гърция ритуалите на християнството, т.е. на ортодоксалната църква. И казваха, всяко възкресение там бяхме пред църквата и всички казваха, биеха камбаните и всички казваха, прегръщахме се, целувахме се и ми казваха, Христос възкръсна. Обаче идея си нямах какво това означава, идея си нямам какво означава, че Исус е възкръснал. И е доста странно, сякаш съм взела тези две неща, култури, и съм ги смесила, може би, защото моята майка един път само ми каза, Исус умря и възкръсна. Викам, добре, умря и възкръсна, обаче, окей, и какво? Какво има това още с мене? Но мисля, че бях много малка да си задавам такива въпроси. След Гърция се преместих в Великобритания и тук запознах се с абсолютно много хора. Срещнах различни култури, защото тук има абсолютно много хора от различни бакграунди. Пакистанци, индийци, турци, миксирани, и просто когато виждаш и си около такива хора, започваш да си задаваш въпрос. Окей, ако този човек вярва в това, какво прави моята вяра истина, а неговата не? И, виждаш този човек, той е толкова добър човек, примерен човек, как може той да не бъде да отива в рая, когато умре, пък аз да отивам. Имаше такива моменти в моя живот и се задавах такива много странни въпроси. Но най-вече всичко се достигаше до там, че аз нямах любов в живота си. Истинска Божия любов. И не знам дали всички тук, които слушат, ще го разберат какво имам предвид за Божията любов. Това не е някаква любов, която някой човек може да ти даде. Може човека да рефлектира любовта на Господа, но не може да я даде изцяло, както Господ я дава. И тази любов беше извън моя живот. И затова, като тинейджърка, опитвах се тази празнота, която имах в сърцето си и в живота си, да я запълня с какво ли не. Живеех живот на... Как мога да го кажа с една дума? Толкова голяма заблуда. Абсолютно много голяма заблуда. Мислех, че знам всичко. Давах неща, давах много време и инвестирах в хора, които въобще не ме оценяваха, въобще не можеха да ми дадат тази любов, от която аз имах нужда. И си мислех, че ако стана тази или се превърна в тази, която мисля, че аз съм, или пък тази, която... аз много се преструвах, че съм някоя, която не съм. Начинът, по който се обличах, начинът, по който говорех, и всичко беше много фейк. Но това беше само за да задоволя моите приятели, за да не ми сочат пръст. И не знам дали има момичета в момента, които ми слушат в това положение, да се правиш на каквато не си, за да може да бъдеш одобрена от твоите приятели. Бях абсолютно много отделена от моето семейство. Не споделях абсолютно нищо на тях. Всичко споделях на моите приятели. Сякаш те бяха това семейство. Сякаш оттам взимах някакъв кураж или някаква сила, за да продължа. Но от моето семейство просто сякаш бяха просто хора, които живеем заедно, но не общуваме. Беше много странно. Взаимоотношенията ни не бяха толкова добри с всички от моето семейство. И така в последствие имах лоши приятели. И тези лоши приятели водят до лоши последствия, лоши навици и характер. Както казва Библията, лошите приятели корумпират добрите ти нрави. И точно така стана с мен. Не мога сега да посоча пръст и да кажа, че цялата вина е тяхна. Абсолютно не.
Аз не съм била зряла достатъчно, за да мисля със собствения си мозък, със собствения... Това, което Бог ми е дал като човек да мисля, аз не съм го използвала. Мога да кажа, доста глупава бях. С една дума бях много глупава. Правих всичко, което хората ми казваха. Сега ми е смешно, обаче, когато бях тинейджър, изобщо не ми беше смешно. Просто се опитвах да се одобря на тия хора. А в същото време аз бях толкова нищожна. Нямах никаква надежда. Не знаех каква съм. Какво изобщо харесвам. Правих се, че харесвам. Дори стила ми на обличане не беше мой. Толкова фейк бях. Не знаех какво харесвам. Просто си слагах каквото слагах. Обличах се по начин, по който се обличам, само защото тълпата ми е такава. Но както казах, всички тези неща водят до липса на любов в живота на човека. Особено към тези момичета, които са пораснали без баща. Аз имам баща, слава на Господа, но говоря за тези момичета. В повечето случаи такива неща се случват, защото няма любов, няма никаква грижа в живота на едно момиче. Специално за момичетата говоря. Или са отделени от семейството им, както аз бях. Изобщо не споделях нищо. Не споделях нищо на тях и моите семейство бяха моите приятели. Но накрая, както казах, имах такава празнота в себе си. Аз бях душата на компанията в моята група, с моите приятели. Знаете, има винаги един, който е душата на компанията. Идва и започва, всички започват да се смеят, всички започват, оживяват се едно такова. И Сабрина беше душата на компанията. Обаче, когато се връщах в къщи и лежах сама, бях най-нищожният човек. Бях толкова сама, толкова самотна, толкова безнадежна. Нямах никакъв смисъл в живота си. Нямах никаква точка, никаква точка, никаква мечта да изпълня нещо. Нямах нищо. Нямах никакъв прицел. Просто живеех с, както казваме, go with the flow. Където ме води течението, там ще отивам и аз. Изобщо не знам какво ще стане, обаче на кого му пука? Нали си живея живота? Пари, почивки и така нататък. И ако има такива хора, които мислят по този начин, много се заблуждавате. Абсолютно много се заблуждавате. Така че това е един старт. Разбира се, че има много детайли в това и моля те, прекъсни ме, ако искаш да зададеш въпрос, защото мога да отида в различни места. Имам този навик. Валентина, моля. Аз ще уточня следното. Тоест, едно дете, което израства по начин, по който постоянно живота му носи някаква друга различна религия, различен обичай, различни неща, които постоянен поток на нова информация, нови традиции. И в един даден един човек, който не може да открие себе си, няма цел в живота си. Нямаш цел, ходиш безцелно. Точно. И търсейки удовлетворение, любов, нали, го потърси по някакъв грешен начин. Това не беше пътя, но не беше и случайно. Ето, ти го премина и днес хора, които са в това състояние, са в това положение, те и сега ще чуят какво се случи в живота на Сабрина и как тя позна истината, която я направи свободна. И дори повече от победите. Така че чакаме да чуем. Не мога да кажа, че аз намерих Господ. Сега, да, намерих го, но ако той първо не ми показа на къде да ходя, нямаше да го намеря. Разбира се, че Господ първо показва на човека. Чрез Божията милост, чрез Божията благодат, аз го открих. Не съм станала една сутрин да кажа, аз искам да следвам Исус. Разбира се, че не. Отне време. И зависи колко е затворено, мога да кажа, сърцето ти, закоровано за сърцето ти, но Бог пак продължава да работи в тебе, ако имаш ухо да слушаш. И дори да откликнеш бавно, Господ ще продължи да работи. И това беше в моя случай. Откликвах абсолютно много бавно. Как откликвах? Например, работя с мюсюлмани и изведнъж от абсолютно нищото, никога не съм чела Библията, изведнъж имам интерес. Какво казва Библията за живота? Какво казва Библията за любовта? Какво казва Библията за парите? Какво казва Библията за последните дни?
И започвам от телефона си, просто изведнъж започвам да търся и гледам. Излизаха ми от Евангелието на Лука думите на Исус Христос, преди Той да дойде, какво ще се случи след Неговото възкресение и така нататък. Беше много страшно да ги чета. Обаче бях в такова ниво в живота си, че не съм се съмнявала в автентичността на Библията, но когато прочетох думите на Исус, това, което се помислих това е доста сурово. Истината е доста сурова. Просто затворих си очите и си казах, това, което аз си живея е окей. Не искам да знам за това. Обаче ме хвана страх от това, което прочетох, защото знам, че е истина. Обаче казах си, не, аз си избирам света, аз си избирам моята. Нали? Защото е простичко като мене и ми е комфортно. Не искам да съм тук, не искам да знам за това. Но понякога, когато ни се случват лоши неща, ние мислим, че са лоши, но всъщност Бог ги позволява, за да може човека да се осъзнае и за да дойде при него. И това може би, това беше в моя случай. Нещата, които се случиха, ще ги спомена след малко, ме докараха до осъзнаването, че моят живот е толкова безсмислен. Нямам никаква, както казах, нямах никаква цел в живота си. Отивах с течението, пораснах така в моето общество, и те отиват с течението, вярваме в Аллах, правиме тия неща, поиме гробищата, обаче откъде знам, че всичко това е истина? И когато, аз това винаги го казвам, когато пораснах в такова общество, което отива с течението, сякаш и ти ставаш част от това и ти отиваш с течението. Освен ако не излезеш и не започнеш да разсъждаваш и да ставаш абсолютно всичко под въпрос, да се съмняваш във всичко, което се случва. Но това изисква много за човека. И както това ми стана навик, от малка съм била така, да отивам с течението, след това в тинейджерските ми години в Гърция пак отивах с течението и след това в Великобритания пак отивах с течението. Каквото се случи, какво да правим? Късмет, казвахме преди. Нали? Обаче не е така. Не е така. Какво се случи, когато бях тинейджър, е, че от толкова липса на любов и на смисъл в живота си, правих толкова грешни изводи и грешни решения. Изводи за хората и решения, когато ставаше дума за мен, за себе си. Доверявах се много бързо на хората. Мислех, че всички са като мен. Споделях си сърцето на приятели, на приятелки и очаквах това доверие, което аз имам на тези хора, да го имат, нали, да го имат обратно към мен и аз към тях. Обаче не се случваха нещата. Сякаш нищо не вървеше. Винаги аз бях разочарованата. Винаги аз бях тази, която беше тъжна. И винаги, когато очаквах нещо от някой, никога не се случваше. Обаче, когато някой очакваше нещо от мен, аз винаги гледах да го направя. Да го свърша. Но както казах, аз правих всичко, което правих за хората. Нали? Вярвах, че Бог съществува. Когато бях в това мислене, когато бях на около 18-19, може би, и видях ислямската гледна точка на живот, когато работих с тези пакистанци. Една година, когато споделяш живота си с някои хора, разбира се, че ще научиш много за тях и за тяхната култура. И си зададох въпрос. За мене християнството и исляма бяха едно и също. И като умрат всички, ще отиват в рая, нали, защото Бог е милостив и така нататък. Знаех, че има някакъв Бог, обаче не го познавах. Не знаех, че Бог иска да бъде познат. Не знаех, че Бог направи всичко възможно, като дойде като човек и остави трона си и дойде в лицето на Исус Христос, за да умре и да възкръсне и Исус Христос да открие Отца какъв е. Аз не знаех, че има такова нещо, че Бог иска аз да го познавам. Аз не го знаех. И дори това сега в момента, което казваме,
толкова силно за мен. Нали, той иска аз да го познавам. Коя съм аз? Коя съм аз, че той да иска аз да го познавам? Какво съм направил аз, за да заслужа неговото внимание? Абсолютно нищо. От живота, който живях, когато не го знаех, не го познавах, още от тогава той искаше аз да го позная. И правеше стъпки към мен, обаче аз бях... Сърцето ми беше толкова закоравяло и може би пък не беше. Все още се питам, Господи, защо ме избра? Нали, защо аз? Аз съм ужас. Нали, коя съм аз? Нали, всички казват, Сабрина, нали, коя е Сабрина? Коя е Сабрина? Сабрина е никоя без Исус. Сабрина е абсолютно нищо. Искам това да го осъзнаят. Сабрина, YouTube, нали, тя прави това, тя прави онова. Нищо от това няма значение. Исус Христос има значение. Не това, което ние правим за Него. Това е просто добавка. Искам да го осъзная, че Божията любов е най-важна в живота на човека. И такава любов изисква промяна. И точно за това, както каза ти, какво те накара да си толкова нахъсана за Господ? Неговата любов. Неговата любов изисква промяна. Не може да дойдеш при Господа. Нямаше как аз да дойда при Господа и да си остане една и съща. Нямаше как. Перфектна ли съм? Абсолютно не. Но сега промяната в тези, които идват в Христос е, че сега мразя греха. Мразя когато греша. И това беше, може би, един от симптомите, които ме накараха да се замисля, вау, какво е това? Това е много ново за мен. Аз не го разбирах преди. Не го разбирах сега, защо се дразня от тези песни, защо ме се дразня, когато някой псува до мен, защо се дразня, когато някой ме лъже, защо се дразня, когато аз лъжа някой. Това е един от симптомите. Но както казах, всичко това беше защото Господ обича, колкото и просто да звучи. От каквато и вяра да сте, Божията любов, ако липсва в живота ви, няма значение колко сте велики. Няма значение колко велико имате ви тук. И мога да кажа, че точно защото такава любов, аз не познавам такава любов, не съм вкусила такава любов преди. И това ме накара просто да зарежа абсолютно всичко и всеки не ми пука, не ме интересува какво става. Искам него. Защото той ми показва тази любов, за която аз съм се борила, да я получа от хора. И бях толкова глупава и толкова тъпа да правя неща, които не ми харесаха, но ги правех, за да мога да се впиша. И какво прави един тинейджър, за да се впише? Дискотеки, кръчми, пиене, пушене, псуване, абсолютно всичко. Всичко, за което се помислите в момента, абсолютно всичко съм правила. Защото беше липса на любов. И когато нямаш такава любов, тази любов защитава човека да не греши. И този щит го нямаше при мен. Нямах Божията любов. Не я познавах. Не знаех, че Бог толкова ме обича. И че може да ме обичал още преди да съм го познавала. Не го знаех. И това ме караше да върша толкова глупави неща. И да вървя в места, които никога не съм вървяла. Да пия неща, които никога не съм пила. Да говоря неща, които никога не съм говорила. Да се държа по най-гадния начин, за да може да се впиша. Да си самоунижавам сама. Аз се самоунижавах. След това ме беше срам да вдигна глава и да гледам хората, защото бях толкова жалка. Толкова жалка. И ме беше срам от себе си. Стигаме до факта, както каза ти, че когато се гледах в огледалото, аз не гледах нищо, което някой можеше да обича. И това е истина. Всичко, което казвам, е истина. Защото само аз и моя Господ знаеме детайлите на моята история. Всеки със своята история знае детайлите. Не може всичко да споделиш всичко. Дори да го споделиш, няма как
Защото ти си го преживял. И стигаме до факта, че аз сама не се обичах. Защото беше ми писнало да се унижавам. Беше ми писнало да правя такива глупави неща. И сама не се обичах. И след това, аз винаги, когато... Само това ще кажа, вече можеш да ме питаш нещо ако искаш да добавиш нещо и да ме питаш. Аз винаги обичам да казвам това за моето свидетелство. Абсолютно обожавам да го казвам. Тогава, когато аз не се обичах, точно тогава, и когато казваме, че Господ идва на време, Той винаги е на време. Точно тогава, когато аз се мразих и не се обичах, точно тогава Исус дойде. Имаше шанс да дойде по-рано, но не дойде тогава. Той дойде точно тогава, когато аз не заслужавах никаква любов и аз го осъзнавах. Може би за това изчакал Господ Сабрина да кликне и да осъзнае, че не заслужава тази любов и тогава вече да й дам тази любов, за да може да се осъзнае. И точно тогава, когато не заслужавах любов, Той ме възлюби най-много. От Него получих вниманието, което аз съм се борила от хората да получа. От Него получих аз любовта, за която винаги съм искала. Не говоря за такава любов от момчета, от такава грозна любов. Истинска любов. Аз исках някой да ме обича, обаче не такава любов, която ще бъде временна. Исках наистина и истинска любов. И първият, който ме възлюби, затова аз, когато съм сама с Господа, аз го наричам моя възлюбен. И защото той ме възлюби точно тогава, когато аз не заслужавах любов и го осъзнавах. Което за мен е все още абсолютно много силно и се държа, не искам да плача. Не искам да плача! Малко видеа твои, видях някои коментари, които хората те обвиняват, мразиш дори, вниманието, че те мразаме с хората така нататък. Но аз чрез духът на Господа видях нещо друго. Казах си, Господи, какво си направи с нещо толкова да те възлюби и с такава страст да говори с цел да придобие души за царството ти. Аз видях нещо друго и това е главната причина днес. Тук искаме да отидем да водим. Искаме тази личност да я предадеш на хората и това, което ти търси и намери. Какво намери? Такова съкровище, че всичко останало до момента не ти е потребно вече. Фокусът ти нежът ти по него. Нали? Разбирам те. Както каза, всеки с историята си, всеки си е преминал по начина, който той си знае и Господ. Но тук има нещо дълбоко, което за да бъде привлечен толкова човек, Господ наистина е направил трансформация, която никой друг не може. Майка ти, баща ти, любимия човек, никой друг не може такава трансформация да направи живота ти. Сабрина, разбира се, ако не е проблема за теб, ще те попитам, сещаш ли се за някакъв много свръхестествен момент, някаква нужда, която наистина си била и Господ се е проявил, Господ се е прославил в този момент в живота? Може ли само да върна малко назад на това, което каза преди да ме попиташ нещо? С това, че мюсюлманите си мислят, че ги мразя. Нали нещо подобно каза? Или аз не съм чула? Това каза, нали? Да, добре. Добре, не обичам да говоря за това. Не обичам да говоря за личния си живот, но искам само да го спомена тук. За първи път ще го направя. Моето ежедневие минава като аз служа на мюсюлмани. Всеки ден. Това е моята работа. Всеки ден служа на мюсюлмани. И искам да разберат хората, християни и мюсюлмани. Начинът, по който го правя онлайн, не е начинът, по който го правя, когато имам разговор с някой.
когато е личен разговор, разбира се, че не прилагам същите методи. И никой, който го прави онлайн, не прилага същите методи, когато говориш с някой. И моето ежедневие е да служа на мюсюлманите. Понякога дори не си говорим за религии. Просто ги обичаме. И нещото, което много ме наранява, абсолютно много ме наранява, е, че мюсюлманите мислят, че аз ги мразя. И не искам да сядам и да се обяснявам, аз ви обичам, аз всеки ден нали служа тук. Не искам да го правя, но искам просто да го спомена. И да знаят мюсюлманите, че аз не ги мразя, напротив. Моят лидер не ми позволява да ги мразя. Лидера ми, ако лидера ми каже мрази ги, аз ще ги мразя. Ако аз ги мразя, той ще направи всичко възможно да ме дисциплинира в това. Но ако аз ги мразя, той ще дисциплинира мен. Така че има различни начини, когато говорите на мюсюлмани. И по начина, по който аз го правя в онлайн, е директно, да. Но когато го правя с човек, който стои до мен, срещу мен, и си говорим, и това е в моето ежедневие, пак го казвам, е абсолютно различно. Така че искам само това да е ясно. Защото понякога ме нараняват, като казват, че аз ги мразя. Аз не ги мразя, напротив, аз ги обичам. Както казва Исус Христос, трябва да обичаме дори тези, които ни мразят. И това е за всеки християнин. И да, понякога е трудно да обичаш този, който те мрази. Да, но ако той го е казал, значи е възможно. И това, както ти каза, това е да умреш за себе си. И за твоето его. Умираш за себе си и правиш това, което не ти харесва. На мен, аз съм интроверт, аз много не обичам да съм, нали, дори в момента ми трепери гласа, защото дори да съм онлайн, аз винаги ме е срам, винаги, нали, се вълнувам, когато съм пред камера. Да, правя нещата, които не ми харесват, защото Господ ми каза да го правя. Но свиква човек. Искам да кажа, че да, правим неща, които не харесваме, но ги правим, защото Господ знае най-добре защо ги правим. И чрез тези неща ние се учим. Така, връщам се към твоя въпрос. Да. Сега, за тези, които казват, че това го прави, нали, за други работи, разцеплени и така нататък. Аз не съм мюсюлманка, не съм запозната с нещата, но за нейните ви от любопитство, това, което съм виждала, исках да чуя, исках да разбера, ако седнете внимателно да слушате видеото, ще се замислите и ще видите, че тя изкарва всичко наяве. Тя цитира Коран, стихове и така нататък, както тя си знае, както духът я води. И стигам до извода, дори аз, която не съм и не познавам мюсюлманството, че това, което Сабрина казва, е така. Това е истина, това е вярно. Само трябва човек да се замисли и да се слуша и да задава въпроси, наистина. Да задава въпроси и да търси. И това нещата различни. Оставям те. Продължавай. Въпросът ти беше, има ли такъв момент, който Господ да се е прославил? Много моменти има. Обаче ще спомена две. Едното съм го споменала, второто никога не съм го споменала. Така че това е нещо абсолютно ново и ще го спомена за първи път при теб. Така че за мен това е привилегия да го кажа при теб, защото никога, както казах, не съм го споделяла. Така, първото е нещо, което някои знаят. Словото на Господа, както казва Библията, е истинно и деятелно. И когато четях, имаше, това бяха първите ми стъпки с Христос, и четях за жената, която беше дошла при Исус и го молеше за дъщеря си, която беше обзета от бяс. А Исус дори не обърна внимание, защото тя беше грекиня, не беше от Израил, не беше еврейка. А Исус първо знаем, че беше дошъл за евреите, след това вече се разпръсна Евангелията навсякъде. Но, т.е. не беше времето все още някой друг да идва при Христос, защото той първо беше изпратен при израелтяните. Така, както и да е. И тя за втори път започна да го моли
Първият път той ни обърна внимание, втория път вече обърна внимание, защото учениците започнаха да я мъмрят. И той се обърна и каза нещо и тя с отговора си впечатли Исус. Исус си каза: голяма е твоята вяра, отиди си, дъщеря ти е изцелена. Сега, не знам какво общо има тази жена с мене, обаче когато прочетох тази история, не знам защо, обаче паднах на колене, започнах да плача. Защото сякаш видях себе си тук, не знам как. И сега да ме попиташ, абсолютно не знам защо. Просто бях докосната, много докосната. И мога да кажа, че там се прослави Господ. Може би за някой това е глупаво, но за мен не е, защото в този момент аз напълно осъзнах. И това е много сериозно, когато осъзнаваш, защото след като осъзнаеш, ти си длъжен да направиш друга стъпка. Така, и това осъзнаване дойде и аз вече не можех да остана в едно и също място. Когато идва осъзнаването, трябва да започнеш да вършиш неща, т.е. да вземеш друга стъпка, да направиш нещо друго. И паднах на колене, започнах и се радвах, защото казах: Господи, ти ме намери. Ти, Бог Господ, ти ме намери мене и ти ме изчака, защото ти знаеш, че аз ще дойда при теб. Това е много... За мен това е невъзможно. Как така? Как така ти, който си създал небето и земята, нали, това е толкова... Дори сега не мога да го побера в ума си. И мога дори да отида в това, което се случи, когато бях точно в този момент, когато осъзнах, че съм грешен човек и имам нужда от Спасител. И това съм го споменала, но искам пак да го спомена, преди да спомена второто нещо, което никой не знае. И как Господ се е прославил. Връщам се няколко години назад, когато започнах за първи път да чета Библията. И един ден просто усещах някаква тежина в моите гърди. Просто беше толкова тежко. Не можех да дишам, нещо се случваше. И след работа звънах на моята най-добра приятелка и казвам: може да дойда у вас. Тя каза да. Отидох от тях, отворих вратата, оставих се чантата, дори не обърнах внимание. И започнах да обикалям стаята нагоре-надолу, нагоре-надолу. Както кученци, като го затвориш, той вече полудява вътре. Ето така бях аз. И тя по едно време ме погледна: Сабрина, добре ли си? Казвам: да, добре съм, нали? Остави ме сега, не ме обръща внимание. И тя се движеше и си играеше с телефона и тогава се сетих за мой сън, който аз съм видяла, нали, преди това. Не знам колко беше, може би седмица преди това или няколко дни преди това в този момент. И си спомням, че аз съм видяла един сън, в който една луна започва да расте и луната започва, има пламъци и избухва. И чух един, как да го кажа, един звук, който не съм чувала преди, но съм чувала за този звук, защото моята сестра ми говореше като малка за Исус Христос, когато той ще дойде, нали, ще има специален звук и всеки ще може да го чуе и така нататък. И го чух и моята приятелка до мен ме докосна и ми каза: Сабрина, бягай. И за секунди аз озовавам се по средата на пътя в позиция на молитва и искам да кажа, моят план е да кажа: Господи, прости ми. Обаче тръгвам да се моля и казвам: Господи, прости, и спирам. Никой не ме е карал на сила. Просто онова чувство пак се върна: безнадежност. Когато знаеш, че какво ти направиш, вече късно е. Това чувство е най-лошото чувство. Едно от най-лошите. И спрях да се моля и след това, вместо молитвата, вместо тези думи, аз изповядах 4 неща за себе си със собствената си уста. Казах: имах моето време, защото, както казах преди, Господ работеше в моето сърце, обаче бавничко, защото аз бях, нали, изведнъж имах някакви желания, после пак избирах света и сякаш осъзнавах, но не напълно. И може би този сън беше, за да се осъзнае напълно. Това беше началото на моето осъзнаване.
Или на моето объркване, мога да кажа. Не знам. И казах, имах моето време, пропилях го. Много е късно за мен, отивам в ада. И се събудих. И не помня точно какво се случи след това, защото това беше преди около 5 години, може би, преди 5 години някъде. Но се спомням, че в този момент, когато бях в къщата на моята приятелка, се спомнях за този сън и започнах да плача. И различни вълни ми изпълниха. Една минута съм радостна, след това тъжна, след това осъзнавам, че съм толкова грешна, след това радвам се, изповядвам едни неща, които никога не съм говорила. Казвам, Господи, ти ме изчака, ти знаеш, че аз ще дойда. Едни неща, които никога не съм казвала, обаче осъзнавах, че Господ можеше да ме убие. Така го мислех преди. Да ме убие, преди да го позная, или нещо да ми се случи, преди да го позная. И обаче той цял живот, защото съм преминала доста шантави неща, цял живот ме е пазил и ще спомня за тези неща, които съм преминала и си казвам, не, той ме е пазил и до сега може би щях да умра, може би щеше да ми се случи нещо лошо, някъде щях да правя нещо друго или да свърша в лошо място. Но той знаеше тези неща и пак ме защити и ме запази, защото той знаеше, че аз ще дойда при него. Нещо такова си мисля. Това беше моето мислене преди. И след това имах тежина в гърба си. Буквално физически можех да усетя греха си. Ако това има смисъл. Ако това има някакъв смисъл в главите на хората. Не знам дали това ви се е случвало, но на мен не се случи. И казах на моята приятелка, тъй като не знам как да се моля, нали? Казах, искаш ли да се молим? Викам, ела да се молим заедно. Тя каза, не искам, объркана съм. И това беше един старт с нея, един друг старт. Казвам, добре, окей, щом се объркана, нали? Тя е причината, защо аз правя това, което правя за ислям, между другото. Защото тя стана мюсюлманка след време. Обаче тя е пък единственият свидетел на моето покаяние, което е много странно. Аз се каях до нейните стъпала, до нейните крака. Тя лежеше в спалнята, аз съм до краката и буквално тя където лежи, до стъпалата и плача. И тя е единственият свидетел на моето покаяние. Плача и говоря и казвам нещо, не знам как съм се молила, но казах, Господи, прости ми. Тези думи, които не можах да завърша в моят сън, ги завърших. Казах, Господи, прости ми. И виждах сякаш така, си спомнях една секунда от всичките грехове, които съм вършила, правила, когато съм си мислила, че той не е там, но всъщност беше толкова ужасно. И аз буквално съм се свила на две и си казвам, толкова съм грешна. толкова е много това. И ми отне 2 месеца да се простя. И това е, както ти каза, това е отговор на твой въпрос. Къде и как се е прославил? Това беше най-голямото нещо за мен. Господ се прослави там, защото, както казах, представи си един бълбоч, различни животни. Аз съм едно от животните, които е ужасно, пълно с кал, смърди. Исус идва и ме взима това смърдящо нещо и ме умива, и ми прави нова, и ме очиства. И, нали, когато правят нещо за теб, когато не заслужаваш, или се шокираш, представи си някой, не някой Господ, да дойде и да ти каже, ела при мен. И да те вземе, и да те умие, да те чисти, и да те покаже любов. И това е много... Това е голямо нещо. Ето тук се прослави Исус Христос. Защото всеки, както казах, всеки, който няма тази Божия любов в живота си, според мен не може да дойде в пълно осъзнаване колко сериозно е това. Нали? Дори понякога, аз това го осъзнах наскоро, не ми е лесно да кажа аз съм християнка. Какво дори означава това? Какво означава да си християн? И започвам замислям се, добре, като ми кажат, аз съм християнка. Нали? Понякога не ми е лесно да го кажа. Да, аз съм християнка.
Какво означава това? Какво означава да си християнин? Какво значи това за теб? Какво значи това за мен? Това име ли е просто, с което си назовавам? Или е свързано с информацията, която имам? Или пък, че имам последователи в YouTube? Или с какво е свързано с това нещо? И понякога, и всеки трябва да го направи. Според мен, трябва да спрете за миг и помислете какво означава да си християнин. Защото за мен понякога не е лесно да го кажа. Защото е толкова дълбоко. Ако следваме Него, ако следваме Исус Христос, какво означава това? Нали? Силно е, но мога да кажа, че Господ се прослави в моя живот, защото първо осъзнах, че съм грешна. Имам спешна нужда от Спасител. Абсолютно спешна нужда. Вече другите неща са добавка, защото Бог е щедър и дава. Дава дарби, благославя, снабдява. Това е вече... Дори това го прави в живота на някои дори, които не го обичат и не го познават. Защото Бог винаги е верен. Но за мен, и се моля винаги да е така, Господ нека да ме опази от лъжливи учения и абсолютно всичко, винаги се моля. Искам винаги да осъзнавам тази Негова любов. Защото любовта на Бога беше нещо, което ме накара и ще накара някой да рискува всичко, както ти каза. Подобно на това, което ти каза. Защото всеки, който е в социалните мрежи, вече и ти ще си там, не очаква винаги да имаш позитивизъм. Ще имаш и негативизъм от хората. Ние не печелим нищо, като сме навън и говорим за Исус Христос. Ние го правим, защото първо Той ни заповяда и второ обичаме хората и трябва да ми говорим истината. И точно за това, защото аз бях в голяма заблуда, искам да помогна на хората, особено хората, които ме познават там, откъдето живея. Защото най-много те ме мразят. Най-много хората, които познават мен и моето семейство, ме мразят. Но не ги виня, защото не знаят. И мисля, че това е нашата мисия. Всеки е мисионер, всеки християнин е мисионер. Мисионери сме, защото трябва да изпълним мисията на Исус Христос. Той ни я даде. И вторият ти въпрос. Ще отговоря вече, можеш да опиташ нещо друго. Ако искаш ли да добавиш нещо, моля, направи го. Втория път, където Господ се прослави. Това е... Искам да знаете хората, че това е... За първи път ще го кажа. Абсолютно за първи път ще го спомена. Не съм го споменала преди. И малко се вълнувам за това. Господ се прослави в моя брак. Като казвам брак, този брак, Господ ме благослови с моя прекрасен съпруг. Това е едно от нещата, в които Господ се прослави в моя живот. Че изпрати човек, който да ми напомня за неговата любов. Човек, който ме обича, както казах преди, рефлектира любовта на Исус. И Господ е толкова е верен, знае какво да даде на чедата си. Това, от което някой има нужда. И правилната молитва е: дай ми това, което аз имам нужда, не това, което искам. Защото това, което искам, може би не това, което имам нужда. И това е едно от най-големите неща, е, че Господ се прослави, като изпрати човек, който да ме обича абсолютно много, който да ме напомня на Божията любов. Мога да кажа, че този човек взима от Божията любов и я дава на мен. Дори и тази негова любов ме кара да съм по-добър човек и да се променям ежедневно. Както казах, Божията любов ще те направи активен, не може да стоиш в едно и също място. Така че, това е, за първи път го казвам. Така че Бог ме благослови с прекрасен съпруг, уникален съпруг, много го обичам. И благодаря на Бога за него. И искам да кажа на всички момичета, които се молят за съпруг. Искам да знаете, че момичета, че това ми отне години молитва. Така че не се отчаивайте.
Може би някой ден ще говорим за това. Има много детайли в тази история, която се случи с мене. Искам само да насърча тези, които се молят за партньор. Продължавайте да се молите. И ето един съвет, който аз го направих, което сега е много, много забавно, когато го правим заедно с моя съпруг, е, че може да пишете писма на бъдещия си съпруг. Или ако сте момче, може да го правите с вашата съпруга. Пишете писма. Казвате какво очаквате от нея или него, или какво вие очаквате от себе си за този човек, молете се за него. Пишете писма и това ще ви стимулира, ще направи, мисля, че ще ви помогне да разберете какво искате и какво не. И винаги, и никога, по-точно, никога не правете компромиси, когато става дума за вашата вяра. Ако човека не е в Христос, въобще дори не говорете, спирате всички контакти, но искам да ви насърча, че молитвата действа и доверете се на Господа. Да. Да, и така се прослави Господ. Да, едно от нещата. И така. Ами, какво мога да кажа? Това, което си преминала, не е малко. Господ е видял не просто в онзи момент, когато беше до нозете на приятелката ти. Господ е видял още от утробата на майка ти. Може би дори преди това те е видял. Всичко, през което премина, не е било случайно. Трябваше да минеш. Ето днес заставаш и свидетелстваш на хора, които търсят любов, на хора, които са се отдали на наркотици, алкохол, цигари, светски страсти, от които не ги ползва. В момента са добре и като легнат в леглото, сигурно избухват възглавницата попива сълзите им. И ако Сабрина е преминала през това и е дошъл момента, в който Господ я извика по име и каза: трябваш ми, тук съм, аз съм, който съм, защото в това нещо аз съм, който съм, е същността, любовта му. Просто това не е просто аз съм, който съм. Това е много дълбоко нещо. Значи всеки един може да дойде, да пие и да получи тази благодат, която той ни е дал на всеки един от нас. Аз съм толкова благословена, че те има от това, което правиш, от това, което Бог прави чрез теб. Толкова съм благословена, когато видя, че има дразновени хора, жени, които застават смело и казват истината. Не просто, понеже виждаме дори много лидери как изкривяват нещата така, че да придобият хора да харесат тях, да останат при тях, а истината, която ще спаси наистина човешката душа, къде остава? Нали? Това, което искам да добавя е какво разбираме ние под християнство. Думата, нали, аз съм християнин. Наскоро преживях нещо, което за мен беше твърде силно. Ето един такъв трансформиращ момент на осъзнаване, след който не можеш да останеш на същото ниво, продължаваш левела нагоре. И тогава осъзнах, че същността на Исус не е просто в смисъл, трябва да я покажем на хората. Същността му е любов. Същността му е да кажеш истината. Дори да го нараниш, с цел точно защото го обичаш и искаш душата му да бъде спасена. Искаш да дойде осъзнаване върху него. Затова нека говорим истината. Нека бързаме, нека всеки един ден да се възползваме от него. Съставането сутрин до лягането вечер. За Господа да бъде, защото останалото е гонен на вятър. Непотребно е. Няма удовлетворение в абсолютно нищо. И тази вечер го чухме, нали? И от Сабрина. Търсеше нещо в хора, което не успя да намери. Разбрахме каква беше и каква си станала в момента. Виждаме какво прави Бог с тебе. И имам един последен въпрос. Сабрина, сега, в това осъзнаване, в което си достигнала, каква е целта ти? Сега за какво живееш? Какви цели имаш в този живот? Абсолютно съм съгласна с всичко, което каза. И мога да добавя нещо, което всъщност е свързано с въпроса ти.
Много често, не знам дали това е специално само за България, но срещам хора, които са негативни към това, което правя и очаквам да са мюсюлмани, но всъщност повече са християни. Които, поне хора, които казват, че са християни, които казват, че всичко трябва да бъде само с любов. Ти направи нещо, ти каза нещо, което е много вярно. Искам само да добавя нещо за това, което ти каза. Сега, да, трябва да говорим истината. Когато казвам на хората, говорете истината с дразновеност, това не означава да отивате при хората и да им казвате глупости и да ги сочите с пръсти, или да ги шляпате по бузите, или да сте груби с хората. Абсолютно не. Или пък някои казват истина или любов. Според мен са и двете. Не може само да обичаш. Защото любовта не означава да се съгласяваш с начина на живот на някой. Абсолютно не. Дори Библията казва в Левит, че ти мразиш брат си, ако не го изобличаваш. Така че не е само истина или само любов. Нали, хората, които най-много говорят за любов, на тях според мен любов им липсва. Само за любов говорят. Любов, всичко цветя, нали, памуци и са си направили един Исус, който е един сладък, един, нали, пухкав и само обича и нали. Абсолютно не. Исус Христос, да, обича, обаче според мен там, където Христос показва истината, че го вълнува истината, обаче е с любов, е Йоан 8 глава, когато проститутката беше хваната в самия акт на прелюбодейството. Докараха я при Исус и каза на абсолютно всички, които искаха да я бият с камъни, ако някой е безгрешен, нека да хвърли камъка първи. Обаче, ето тук е хватката. Той имаше право да го направи, защото от всичките той беше безгрешен. Обаче не го направи. И там виждаме, че Исус Христос първото, което прави, е да покаже любов. Той казва, къде са всички, които искат да те обвинят? Ами няма ги. Нито пък аз те обвинявам. След това виждаме, че Исус Христос не е само за любов, но и за истината. Защото Исус издава заповед. От сега нататък отивай, обаче без да се грешаваш повече. Така че мисля, че този пасаж перфектно показва любовта на Господ, обаче и истината. Защото Бог го вълнува истината с любов. Не е само любов. Защо ако беше само любов, Исус щеше да каже, дъще моя, аз ти прощавам, отивай си. Обаче не. Има заповед. От сега нататък, без да се грешаваш. И го виждаме в няколко пасажи, но само това е един малък пример за тези хора, които мислят, че всичко трябва да става с любов. Сега, каква е моята цел, ти ме пита. Целта ми е с Божията благодат да накарам хората да започнат, да обърнат мисленето си, може би. Да обърнат мисленето си. Както това го направи Господ с мен, да мислят малко по-критично. Да не отиват с течението, както казахме по-рано. Защото откъде знаеш, че това течение ще те води в правилното? Откъде знаеш, че това течение не води до смърт? Има хора, които казват, аз знам. Откъде знаеш, че това, което знаеш, е истина? Или пък най-смешното, казват, няма истина. А това истина ли е? Това, което казваш? Истина ли е, че няма истина? Откъде знаеш, че това, което казваш, е истина? Нали? Тоест, моята цел е първо да дам аргументите, отговор на аргументите на мюсюлманите, тъй като много от мюсюлманите използват Библията, за да докаже, че Мохамед е там, че Исус е мюсюлманин и така нататък. Или че дори Исус Христос не е умрял според Библията, което е много глупаво. Така че първата ми цел е да дам отговорите, втората ми цел е да науча християните как да дават отговорите, третата ми цел е християните да се научат как да водят разговор с мюсюлманите. Аз не съм перфектна в това, все още се уча, но мога да кажа, че мога да дам ценни съвети, когато става дума за това. Как да водиш разговор, особено когато да го водиш към Исус, когато говориш с мюсюлмани. Защото доста християни нямат увереност да говорят с мюсюлманите и някак си ги е страх. Няма нужда да сте учител, да имате, нали, кой знае какъв левел или пък диплома, за да говорите на хората. Мюсюлманите са хора.
искам да насърча християните да говорят на мюсюлманите за Исус. Защото те са едни от религиозните хора, които най-много вярват в Исус. Те го уважават, те го обичат като пророк. Така че ще бъде най-лесно да говорите с тях за Исус. И може би общата цел във всичко това е просто хората да започнат да мислят по различен начин. Да обърна мисленето им по друг начин и да не отиват с течението. Това е моята цел. Нищо друго. Да. Тези, които сме повярвали и сме решили да го следваме, в крайна сметка това, което правим е да разширяваме царството на Господа на земята и да придобиеме колкото се може повече души за царството му. Знаеш какво ми направи впечатление? В началото започнахме така, че ти правише какво ли не, за да се харесаш на хората. Сега нещата се преобърнаха се така, че не се харесваш на хората. Надявам се да се чувам звъннаха и всичко да е наред. Сега става обратното. Това случва ли се между другото на теб? Или имала ли си някаква фаза в живота си, в който си виждал някакъв хейт от хората и обаче трябва да го правиш това нещо. Обаче пък има много хейт. Обаче пък не може да спреш. Бях супер дружелюбна. Аз в добри контакти с никой. Не си спомням да съм се била през живота си, да съм се карала с някого за нещо наистина много сериозно. Имах добри комуникации, но това се промени. Сега не съм толкова харесвана. Истината не всеки може да я приеме, а това е, че имаме го това нещо, явно и двете в себе си. Не можем да мълчим, ако видим нещо. Излизаме и го казваме. Разбира се, че не се харесва от голяма част от хората. Но ако сме умрели за себе си, ако твърдим, че сме умрели за себе си, ние ще говорим това, което той ни кара. Сега има хора, които са отредени за нещо друго, но всеки да застане на своята позиция, всеки да застане в призива си. Така че не говори ли Библията за това, че тялото Христово се състои от различни части и, както казах, не може християните да вършат една и съща работа. Не може, защото тялото Христово върши различна работа. Окото има специфична работа, ръката има специфична работа. Така че не може... Аз бях в този принцип дори много преди да започна YouTube канал си. И си бях в църквата си и казвам на моя пастор, защо всички искат да станат едни и същи? Много хора искат да станат пастири, което аз съм окей с това, нали? Обаче, сякаш всичките искат да станат пастори, искат да дадат хвалители, т.е. класическите неща. Аз казах, не искам да съм само в църквата, не искам да съм само тук вътре. Защото вътре винаги може да се правите много неща. Има детски служения, нали, младежки служения и така нататък. Има много, много работа там. Това е окей, това е супер. Обаче, какво ще стане с хората навън? С хората, които не знаят за благовестието. Не става тук само да се събираме и да си помагаме и да градиме в живота си в Христос, което е основата, но хората навън? Те? Нали? Чух от един пастор как казва един въпрос зададе на църквата си и той казва, къде най-много свети светлината? И всички казаха, в тъмнината? Да, разбира се. Ако ние сме светлината, трябва да отидем в тъмнината, за да светим на хората, които са в тъмнината. Не може да сме в църквата, където всички са светлина и да си светиме един на друг. Защото когато всичко е светло, нямаш нужда от светило, когато виждаш. Както Исус Христос, аз имам този принцип. Исус Христос остави трона си и дойде в нашата територия, в нашия левел. Сега ние, които имаме мисията да благовестваме, всички християни я имат, сега ние, носещи светлината на Исус Христос, тези, които сме в Христос, трябва да отидем в левела на хората, там в местата на хората, както Исус дойде при нас, сега ние трябва да отидем там. Ние трябва да отидем при мюсюлманите и да им говорим. Ние трябва да отиваме там, където има заблудени хора. Ние трябва да отиваме там, където хора има, които са алкохолици и, както ти ги каза, алкохолици или пък имат проблем в живота си или са самотни, или каквото и да правят. Хора, които са зависими. Ние сме тези, които трябва да отидат в тези места.
Както Исус дойде и сега ние трябва да отидем, защото нашата светлина ще свети там, където е тъмнина. Така че всички християни, не си светете в църквата. В църквата имате служение, правете си това, което правите в църквата. Обаче мисията ви е да бъдете навън. Не се страхувайте да имате светски приятели. И какво? Исус седеше със светските. Не се страхувайте да общувате със светски хора. Или мюсюлмани, атеисти, сатанисти дори. Не се страхувайте, нали? Там трябва да отивате и да говорите на хората. Не доверявайте се на Господа в абсолютно всичко. Така че сприятелявайте се. Знаете ли, че толкова е болно да го кажа, обаче 70%, 80% от хората нямат приятели християни. Тогава как ще чуете, ако не сте приятели с тях? Ако нямате светски приятели? Това не означава да вършите нещата, които те вършат, но да бъдете с тях, да им помагате да ги обичате, но както казахме, любов с истина. Едно нещо последно ще добавя и аз чух каквото исках да чуя, разбрах каквото търсих да разбера, благословена съм, благодаря ти. Скоро го коментирах и с близки хора, нали, и в църквата ни, че ако в църквите не идват нови хора на покаяние, не се прибавят души, тогава нещо не е както трябва. Наистина няма смисъл. Едни и същи семейства, едно и също, едни и същи хора. Тогава не правим нещата както трябва. Следим в Библията как апостолите се вдигаха, почваха да говорят и хора, такова количество народ се прибавяше. Не са един или двама. Това беше... и ние сме в тази сила. И ние имаме Святия Дух. Приели сме го. Приехме силата. Просто всеки трябва да се застане на призива и на Божието време. Сабрина, трябваше да дойде твоето време, когато той вече каза. Време е. Както ти казва, ако няма нови хора, които да идват в Христос и църквата не е активна в благовестието, мисля, че трябва да се работи там. Може да има всякакви неща, които се случват в църквата, което, пак казвам, е окей, хубаво е, обаче ако няма за цел да благовества, поне веднъж в седмица или веднъж на месеца, да излизат навън и църквата да отива, както казах, на местата, където и хората са в тъмнина. Христос остави всичко и дойде. Тогава ние кои сме да не оставиме всичко и да отиваме при хората? И ние няма да умираме, както той. В някои случаи да, ще ни убият. Но мисля, че имаме достатъчна свобода в България и в държавите, в които се намираме сега, да споделяме Евангелието. И то, защото много българи са разпръснати навсякъде, така че не мислете, че ако сте в чужбина не можете да направите нещо такова. Напротив, можете. Нещо, което може да помогне на хората да разберат, нали, за мисията и за благовестието, колко е важно, е ако прочитат деянията на апостолите. Виждаме продължението на мисията на Исус Христос. Той я започна, обаче апостолите продължиха. И в 4 Евангелия виждате, че апостолите са толкова пазливи, толкова се страхуват, толкова са объркани. Обаче, когато ги видите в деянията на апостолите, са толкова различни, пълни със смелост. Например, Петър беше един в 4 Евангелия, в деянията на апостолите съвсем друг. С силата и с смелостта си, като проповядваше, 3000 души се прибавиха към църквата. Така че виждаме как апостолите от едната точка, където бяха страхливи, напълно виждаме ги в различна точка, точно от тук до там, и по пътя имаше различни неща. Те преминаха абсолютно много и трябваше да стоят няколко години с Исус Христос, за да се научат. Но ги виждаме от тук, когато бяха страхливи, в деяната на апостолите, няма никакъв страх. Те се изправят срещу свещеници и започват да говорят и изцеляват хора и започват с такава сила и смелост. Така че мисля, че деяната на апостолите ще помогне в тази гледна точка да се разбере колко е важно и по какъв начин трябва да правиш каквото правиш, да договориш на хората с любов и истина. И там ще го намерите. Любов и истина, любов и истина. Така че прочетете деянията на апостолите. Това е историята на първата църква. Първата ни църква започна там. През какво е преминала, какво се е случвало. Имаше ли трудности, имаше ли хейт? Разбира се, че имаше. И мисля, че е доста насърчителна книга.
Така че, и както каза ти, ние имаме същото естество. Дори Библията казва, ние имаме естеството на пророк Илия. Нали, той не е по-специален от нас. Разбира се, че е специален по отношение на как Бог го използваше по това време за тази цел, но не е по-специален от нас. Той не е повече човек от нас. Имаме същото естество и Господ може да използва нас, ако ние позволим. И така, че не се слагайте в един лимит. Господ, да, работи, обаче не стойте в този лимит, че Господ само може да върши само това с вас. Може би от тук може да се започне, но Господ ще върши още много неща. Така че мисля, че трябва да му позволим. И Евангелието е прицелната цел на всеки християнин. Ако не беше това, Исус Христос нямаше да заповяда точно когато дойде след възкресението си, се яви на учениците и каза: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Той им казва, че има всяка власт и сега отидете и благовествайте на всяка твар. Защо не го каза преди? Защото Исус Христос с Неговото възкресение потвърди всичко, което те чуха, апостолите чуха и видяха. И отгоре на това Исус им каза с ясни думи: цялата власт на небето и земята е моя. Айде сега отивайте. С тази власт, която имам аз ви изпращам да отивате и да благовествате на абсолютно всички. Така че това е великата заповед от Исус Христос. С цялата си власт Той изпрати нас. Така че това е едно насърчение. Благовествайте на хората около вас. Защото Исус ви прати с цялата си власт. Това е последното, което мога да кажа. Невероятно. Насърчени сме всички хората, нали? Че си едно благословение за всички нас. И тепърва ще виждаме какво ще прави Бог в живота ти и в дома ти. Аз съм благодарна, че откликна на поканата. Благодарна съм за искреността ти и за това, че изподели неща, които не си позволявала до сега да споделиш. Оценяваме го, оценяваме те, оценяваме живота ти, молим се за живота ти, Господ да опази живота ти. Господ да бъде в контрол с всеки твой ден, с това, което говориш, правиш, мислиш, това, над което разсъждаваш, това, което четеш, чуваш, поемаш като информация. В абсолютно всичко. Благославяме те. Всяко благословение на Небесния ми Отец нека те следва. Нека чашата ти да прелива. Амин, амин. Благодаря много. Ако има момичета, които са чували, или млади жени, които са омъжени, няма проблем. Моля, свържете се с мене или с нея. Бихме искали да помогнем по някакъв начин. Така че, да, бъдете редовни в църквите си. Това искам да го кажа, защото в днешно време Сатана използва лъжата, че християните могат да са християни сами. Няма такова нещо. Трябва да сте част от църква, част от общество. Не оставайте сами, не се изолирайте, ако не е изолация за Господ. Когато имате време с Него, тогава да. Но не се изолирайте като вярващи, защото имаме нужда един от друг. Трябва да сме единни, особено в това време, защото всички, дори да имаме спорове, всички чакаме Исус Христос да се върне. Така че трябва да сме единни в това време. Не позволявайте Сатана да използва тактиките си срещу вас, да мислите, че може да сте християни сами. Аз съм свидетел на живота на хората, които са останали сами и в момента не са с Господ. Бъдете редовни в църквите си. Бъдете активни в църквите си извън тях. Така че това е последното, което мога да кажа. Бог да ви благослови. Благодаря за слушането. Ние сме на среща от каквото има нужда. Профилите ни са открити, всеки може да пишеш. Разбира се, че ще я тагна навсякъде. Благословена вечер и до скоро! До скоро!